това плетене. Прекарвам около куката, белия край и след това около червения. Тук съм забавила видеото, за да се види точно как става това, и след това е важно куката леко да я завъртите, да може по-лесно да се прекара този червен край през двете бринки. След това обратния, така да се каже, вариант. Той е по-лесен. Сега отново правим по-трудния. През белия, през червения, леко завъртам куката.